Продължаваме от студиото с колегата Минчо Христов. Господин Христов, да минем сега към някои от актуалните проблеми, свързани с коронавируса. Снощи имаше едно доста интересно предаване на националната телевизия, референдум. В него ми направи впечатление, че доцент Пенка Петрова, която е директора на Института по микробиология към БАН, каза няколко интересни неща. Според нея, цитирам дословно, вирусът COVID-19 не е от Ухан, а от Австралия и Съединените американски щати. Нашата ваксина е почти готова и тя ще създаде имунитет. Тя има предвид, че оригиналният щам А не е възникнал в Китай, а в Австралия и след мутация отишъл в китайския град Ухан и оттам вече тръгват мутациите. Ами, възможно, аз не съм имал възможност да гледам предаването. Да, ето, да. Но напълно е възможно. Аз четах и изказване на френския епидемиолог Люк Монтанье, да, един от светилата в тази област. Той, например, твърди, и то отговорно в френската преса, че този вирус е пипан. Пипан, условно, да, че има човешка намеса в неговото създаване. Възможно е да е така. Други хипотези, и мисля, че те също имат така, имаме повод за размисъл. В град Ухан за пръв път се въвежда 5G мрежата. Тази мрежа, която в момента тук в България се опитва да въведат на няколко места. На много места по света палят антените, чупят ги, да. Да. Оказва се, че диапазона на тези вълни, аз не съм специалист. Микровълни, да. Но диапазона на тези вълни бил изключително опасен и много от изследователите твърдят, че има едно много странно съвпадение. Град Ухан е първия град, където масово се въвежда 5G мрежата. Северна Италия, точно тези няколко града, където имаше най-голям изблик на епидемията и най-много убити от вируса, също са водещи в тази 5G мрежа в нейното въвеждане. Е, да, но все пак това може да се приеме и като една теория на конспирацията все още, защото... Николай, аз не мисля, че 5G мрежата влияе върху вируса и така нататък, засилва му. Не, но е твърде възможно 5G мрежата да влияе върху имунитета на хората. Поне много специалисти, и то лекари и специалисти в тая област твърдят, че това е така. Антените, ако искаш да вземеш като пример, антените, които са по блоковете... Те трябва да бъдат на близки разстояния. Точно така. Излъчването на 5G мрежата ще бъде многократно по-силно, отколкото антените, на които сме свидетели сега на блоковете. Между другото, аз като бях в Комисията по енергетика, имаше един специалист, който беше дошъл в комисията, и комисията доста така подигравателно се отнесе, но не беше... Аз тогава го защитих неговата теза. Той даде няколко примера, които са и то от западни изследователи. Примерно канарче. Слагаше едно канарче на балкона срещу 5G мрежа. До един месец канарчето остава без пера, става изключително напрегнато, нервно и може след няколко месеца умира. Това е едно канарче. Как действа върху хората? Никой трябва не казва да минат още. Много, много време трябва да мине, за да се види, но действието не е благотворно. Това никой специалист не го е твърдял. Само тези компании, които ни продават GSM услугите, те твърдят, че няма никаква... Естествено е. Никакво влияние. Напротив, това допринасяло... Аз чух и такива идиотщини от един негодник, който говореше от една голяма наша телевизия, представител на GSM компания, който каза, не, това е благотворно.
това помага на хората, на организма да се засилва. Едни такива щуротии. Истината е, че 5G мрежата не е изследвана, тя се внедрява сега. Забележи, много от големите държави изчакват. Белгия, изчакват, например. Изчакват. Чакат да видят какво ще стане в други държави, да минат няколко години и тогава да видят медицинските изследвания, как растат раковите заболявания, как растат друг тип заболявания, как действа върху имунната система на човек. И тогава да го въвеждат. А ние тук, между другото, съвсем наскоро и правителството е взело решение за масово въвеждане на 5G. За мен това е престъпление. Значи, преди ти да знаеш нещо, как действа реално, а трябва да минат години, за да знаеш, значи ние се превръщаме в опитни мишлета на големите GSM оператори, говоря за световните. Това не е редно. Не е редно. Аз не мисля, че е толкова важно за нас. Аз имам телефон, имам интернет на телефона, предполагам и ти. Достатъчно бърз е. Ако бъде бърз една секунда повече, не мисля, че нещо ще... Може би има други екстри, за които ние не знаем, но както и да, искам да се върна към думите на доцент Пенка Петрова, която, както казах, е директор на Института по микробиология към Българската академия на науките. Тя каза, че снощи в това предаване, че на 45-я ден от възникването на този коронавирус ние сме имали вече прототип на ваксина и в края на краищата се стигнало до там, че тази ваксина, която ние разработваме, се финансира от Френския институт Луи Пастьор. Защо трябва те да финансират? А ние не можем ли да се финансираме? Да, това е добър въпрос. Мисля, че всяка държава трябва да дава пари за такива изследвания. Да. Освен това, доколкото знам, пак казвам, не съм специалист, но доколкото знам, аз говоря с лекари, с вирусолози, ние сме едни от нашите ваксини, се продават в цял свят и сме едни от най-добрите в тази област. Сега при ваксините има един друг момент, че тя може да бъде създадена бързо, но трябва да бъде изпитана дали няма някакви вредни последици или как действа върху организма. Това е един процес, който обаче изисква години. Самото създаване на един прототип не е толкова сложно, но дали прототипа е безвреден или по-малко вреден, защото всяка една ваксина има своите вредни последици за организма. Все пак, ето вече и световни специалисти казват, че ние имаме по-малка заболеваемост заради БЦЖ ваксината, да, която е разработена също, да, изработена тук. Изглежда е така. Това обяснява защо в така наречените страни от източния блок, така наречените бивши социалистически държави, е много по-малък ефекта на вируса, отколкото в други страни, където не се е правила тази ваксина. Точно така е. Така е. Добре. Коронавируса променя вече и така политическата карта на света. Така е. Тук, разбира се, говорим има... тук в нашата страна какво става. Тук има много хипотези. Сега аз лично не съм съгласен с много от мерките, които ние предприемаме. Да. Например, аз питам с какво е по-различно. Примерно да можеш да ходиш в един голям супермаркет, а да не можеш да ходиш в градския пазар, който е на открито. Всеки един специалист по вирусология ще ви каже, че ако сте на открито, опасността от вируса е в стотици пъти по-ниска. След това относно маските. Сега, аз лично слушам лекари, специалисти, които казват, че носенето на маски не е толкова ефикасно, защото те задържат големите слюнки, които излизат, когато говориш, но аерозолите, които са миниатюрни, те преминават през маската и не помагат с нищо.
Нещо повече. Много специалисти твърдят, че маските са вредни, защото ти, когато вдишваш и издишваш, маската малко или много поема някаква влага от твоите дробове. Това е, тя се навлажнява и става един микроклимат, да, който е много добър за развитие на всякакви вируси и бактерии. Всякакви, включително и този вирус COVID-19. Къде е истината? Затварянето на парковете. Ами, Николай, извинявай, ама ще ти кажа нещо така по-достъпно за хората. Вирусите, включително и този, на който сме свидетели сега, да, са целогодишно сред нас. Айде, този е нов, но вирусите, грипните вируси, цялата година живееме с тях. Не случайно говорим за зимен, за летен грип и така нататък. Да. Но ние се разболяваме главно зимата. Летните грипове са много по-такива, да, леки. Защо е така? Защото пролета, когато грейне слънце, когато хората започват да излизат на въздух, чистия въздух, на слънце, имунитета им се качва, когато започнат да ядат зелени неща, да, салати и така нататък. Затова хората не се разболяват пролетно и лятно време толкова, колкото през зимата. За да забраниш сега на нашите пенсионери, да речем, да излизат в парковете, да сядат по пейките, ами слънцето само за броени, за 1-2 минути, слънчевата светлина убива всички вируси. Това е доказано, това е ясно. Лекарите, които са в този щаб, го знаят. Защо забраняват на пенсионерите да сядат? Аз слушах онзи ден Йорданка Фандъкова. Да. Не трябвало да се сяда. Защо да не сядат? Нали една минута, дори може би секунди под слънчевите лъчи, ултравиолетовите лъчи ликвидират всякакви вируси. Защо да не седнат пенсионерите? Ами... И едни такива неща, т.е. ние се престараваме, по-скоро хората се плашат с чували, с трупове и с всякакви глупости. Вместо аз, Николай, те съветвам, ако искаш, ще ти дам този запис, да, на израелския военен министър. Аз съм така сериозен критик на външната политика на Израел и към Палестина, и към, да, Сирия и така нататък, не го крия. Но трябва да видиш израелския военен министър в едно кратко обращение от 3-4 минути, колко простичко и ясно обяснява. Ние ще минеме, почти всички ще минем този вирус. Сега обаче трябва да пуснем младите навън, тъй като при тях този, да, 70%, 80% от хората го минават без дори да разберат, че са минали някакъв грип. Когато младите го минат, да, тогава да излезат старите, но през този период не трябва да, ако трябва, занесете храна на вашите баби и дядовци, оставете я, дезинфекцирайте, не ги прегръщайте, не ги целувайте, пазете вашите баби и дядовци. Казва го директно в прав текст, ще ти го дам това предаване. Добре, това обращение да го пуснеш. Ще ти бъда благодарен, обаче ти като каза за тези неща, които се случват, не знам дали знаеш, но има едно решение на Общинския съвет в Бургас, който е гласувал една невероятна промяна. Аз сега ще я покажа и на зрителите. Показахме я в началото на предаването. В Бургас забраната, обърни внимание, за секс на плажа отпада. Ами, все пак да ги поздравим, че някаква забрана все пак отпада. Защото, Николай, аз гледах цифрите. Значи, да, над 120 000 автомобила са върнати на тези КПП-та. Хората казват, абе, отиваме да занесем храна и лекарства на възрастни хора. Те са полуподвижни, да, те не могат и да се движат кой знае колко. Те да умират ли? И някои полицаи, сега има и така разбрани, свестни полицаи, които ги пускат, ама има всякакви хора. Значи, 120 автомобила са върнати по КПП-тата. Значи, представи си да тръгнеш от Варна или от Бургас към София. Ти няма да тръгнеш без да имаш някаква работа. И да ти кажат на КПП-то, връщай се обратно. Това е безобразие.
За мен това е безобразие. А иначе, доколкото виждам от... Това и Ангела Меркел го каза. Единственият начин е да минем по-голямата част от населението, да го премине, да създаде имунитет и оттам нататък вече. Но главно възрастните хора да се пазат. Сега аз мисля, че има и една... Как да ти кажа? В интернет има една кампания, която цели да нагнетява напрежение. Примерно, директно ти давам пример. Има една известна снимка, която обикаляше тук сайтовете. Ковчези в Италия. Колко много ковчези, каква голяма смъртност, каква епидемия. Оказва се, че тая снимка е фалшива новина и че това е снимка от мигранти, които загиват на път за Италия, обръща се лодката и това са ковчезите на тези мигранти. Защо го правят? Виждам и други странни неща, но това е вече тема за дълъг разговор. Какво става по борсите? Например, аз виждам, че Китай използва доста добре тази епидемия, когато той беше център на вниманието. Да. И Китай изкупил една голяма част от чуждестранните инвестиции на борсите за почти за без пари. Тоест Китай спечелил милиарди, много-много милиарди от тази еуфория около вируса, от този ажиотаж. Така че може някой на борсите, между другото, Николай, около този вирус, да, печели огромни пари. Огромни пари. Ето, винаги има нещо такова. Ето сега чета една новина, която идва от Deutsche Welle преди 20 минути. Днес в нашия щаб казаха, че има заразени 3 или 5 деца бяха. Обаче пък швейцарски учени, според тяхно изследване, децата не се заразяват, нито предават коронавируса. Как се разбира, че са болни от точно от това? Ами сигурно им правят тестове. Да. Между другото, аз бях свидетел на едно предаване по националната телевизия, ако се не лъжа, където един от шефа на тази там на инфекциозното отделение каза, ама ние имаме тук десетина човека, които оздравяха, обаче те се чувстват по-сигурни и вика, ние ги държим. Чакайте, бе, хора. Как ще държите здрави хора? Откъде на къде? Това да не ви е хотел. Защо ги държите? Освен това, много от тези хора, които са по болниците, не са болни. Те са вирусоносители, да, но не са болни. Аз се връщам към това, което казах за това ново изследване, понеже ти спомена за фалшивите новини. Не знам това каква новина е, но факт е, че много деца, в които попада този вирус, имат сериозни осложнения и възпаления. Така че много наистина и ние трябва да внимаваме, затова прочетох тази новина, независимо от къде идва, наистина да се проверява много. Разбира се, аз не казвам, че този вирус е безопасен, че не трябва да се спазват мерки и така нататък, но фактите са неумолими. Примерно за Китай официалните цифри са 3-4 хиляди умрели за един месец. Ами, извинявай, Николай, обаче на година в Китай умират над 10-15 милиона. Какво така са три? Да. Освен това, голяма част от хората, които са засегнати фатално от този коронавирус, имат съпътстващи заболявания. Сега аз няма да коментирам тук... Генерал Мутафчийски имаше едно изказване, което журналистите, нали, го взеха после. Значи, починал един човек от коронавирус, съпътстващо заболяване, черепно-мозъчна травма. Да. Съпътстващо заболяване, черепно-мозъчна травма. И човека не починал от черепно-мозъчната травма, а от вирус. Сега няма да коментирам, разбира се, тези неща. Трябва да се пазим, но наистина трябва да се предприемат мерки, които са ефикасни. Ако всички ние се затвориме в къщите си, не излизаме по никакъв начин, какво правим? Ние отлагаме
действието на вируса. Така е, един да. Момент обаче ще трябва да излезем, защото икономиката ще колабира. Аз искам да ти кажа нещо, с което трябва да и да приключим, защото времето много напредна. Куриерска фирма имала, не се съобщава името на фирмата, имала вече установена според прокуратурата такса коронавирус. И прокуратурата изпратила чрез таен клиент една пратка с тегло 2 кг и 900 грама. Обявената цена за изпращане на пратката, съгласно техния ценоразпис, знаеш ли колко е била? Не. Колко предполагаш? Трудно ми е никой. 3 кг. И не знам, сигурно 15 лева, нещо. Не, не, Минчо. 256 лева и 20 стотинки. Ами аз, Николай, мисля, че българското правителство трябва да насочи усилията точно на там, срещу спекулантите. Аз ти бях на гости преди няколко месеца, когато ставаше дума за маските. Да. Значи една маска до скоро е била 5 стотинки, сега я продават за 5 лева. Това не е нормално. Тези препарати, дезинфекционните, от 5 лева станаха изведнъж 50 лева. Това е чиста спекула. Мисля, че има достатъчно и в момента действащи закони. Просто трябва да има икономическа полиция, прокуратура да ги хване за гушата, не за ушите. Ама не, за гушата е тези спекуланти. За 3 кг пратка 300 лева, 256. Това е престъпление. Престъпление. И прокуратурата трябва да ги хване. Ма тя е действала чрез таен клиент. Да, ами поздравление тогава за прокуратурата. Трябва да, кажа, че трябва да ги поздравим за това да, нещо. Разбира се. Това трябва да се прави, да се, примерно, виждаш и храните започнаха, да. Някои от храните. Ами, Минчо, съжалявам много, но трябва да приключваме. Много ти благодаря. Остава ни съвсем малко време да видим какво време ни очаква. Да ви благодаря за това, че бяхте заедно с нас, уважаеми зрители, и да ви поканя да ни гледате отново утре, точно в 16 часа.